Аз искам първо да благодаря за възможността днес да участваме 5 души от нашата федерация. Аз ще се опитам в 3 аспекта да изложа моето становище. Като че ли назад във времето, поне лично аз бях доста по-обнадежден по отношение на това, че влизането ни в Европейския съюз ще подобри значително по-добре социалния диалог в България. Специално в нашия сектор храни и напитки искам да кажа, че като че ли с годините, вместо той да се развива все по-добре и все по-добре, той като че ли отчунява и ще се опитам да дам 2 примера. До 2013 година имахме доста добро развито колективно трудово договаряне на браншово ниво. Сключвахме браншови колективни трудови договори, които се ползваха съответните предприятия от съответния сектор на икономическите дейности. В последствие, специално пак говоря за нашия сектор храни и напитки, в някои други отрасли нещата малко по-другояче стоят по отношение на отрасловото договаряне, но в последствие така нареченото отраслово колективно договаряне беше заменено и то по законодателен път, тъй като правителството промени така наречения закон за данъчно-осигурителен кодекс, в който ние в продължение може би на 10 години договаряхме така наречените минимални осигурителни прагови по икономически дейности в нашите 2 сектора и по категории работници. Една много добра система, която се оценяваше много добре от страна на синдикатите, включително и от правителството, защото това даваше добавена стойност в приходите на осигурителната система. Но под натиска на работодателските организации този процес след 2013 година фактически беше изцяло разрушен и прекратен. Макар че в закона все още това задължение стои като такова да преговаряме минимални осигурителни прагове. Нещо, което според мен основен виновник за цялата тази работа е правителството. Или правителствата по-точно, защото в България виждате, че като носни кърпи ги сменят правителствата. На трето място, няма да се разпростирам надълго и на широко, тъй като Елин каза, че ще има след това дискусии по групи. Може би там ще наблегнем повече на информирането и консултирането като система. За мен тук оценката ми е разнопосочна. Меко казано, в повечето български компании формално има изградени така наречени, т.е. избрани така наречените хора за информиране и консултиране, но практически няма никакво информиране и консултиране. По отношение на транснационалните компании, където имаме в голяма част от тези компании представители в европейските работнически съвети, там картината също е шарена. И ще спра до тук, като подчертая, че там, където председателът обикновено или член на синдикалните организации е представител в Европейския работнически съвет, има що годи информиране и консултиране. Но там, където нямаме представители на синдикатите, по-моему, никой от тези представители, които формално се избират от администрацията на дадената компания, не провеждат по никакъв начин информиране и консултиране на работниците и служителите. Пак казвам, не знам дали и тук или след това в дискусията да подчертая, че по отношение на социалния диалог на ниво ЕФАТ, това е нашата Европейската организация на хранителната промишленост, селското стопанство, тютюните и туризма,
Мисля, че там има много добре организиран социален диалог, тъй като има два социални диалога. Едното е храни и напитки, другото е захар. Всяка година по 2 пъти се провеждат, даже днеска се провежда митинга на захарта. Там, за съжаление обаче, присъствието ни, нашето, именно тия тук присъстващите Централна и Източна Европа, е много камерно. Специално в сектор захар, поне до COVID пандемията, докато беше, ходих редовно. Единствено от източноевропейските страни най-редовно ходихме ние и колегите от Полша. Колегите от Полша бяха много активни и то имаше защото за мен общата селскостопанска политика като цяло е сбъркана, а пък в сектор захар съвсем беше така. Спирам до тук с оглед на това, след това вече, когато работим по групи, да влезем в по-голяма конкретика. От наша страна, от името на Федерацията, ние сме предлагали и някои законодателни инициативи от страна на правителството, примерно когато се кандидатства за проекти или обществени поръчки, финансирани от европейски средства, в критериите за оценка на проектите да бъде включен един такъв въпрос. Има ли сключен колективен трудов договор и това да бъде точковано? Какво се получава на практика? Предприятия и фирми кандидатстват с разходи за труд на минимална заплата. Има един проект, се изпълнява само от ниско квалифицирани работници. И там има инженери, има и техници, има и така нататък. А те умишлено залагат на минималната работна заплата, за да могат да спечелят съответна конкурс и съответното финансиране, а в последствие търсят анексиране на проектите. Също и по отношение на обществените поръчки. Там също би могло да се мисли за такъв критерий и това да се наложи на ниво Европейска комисия. В края на краища новата директива ни посочва и ни показва, че обхвата на колективното трудово договаряне трябва да е 80%. И според мен това е един от много сериозните начини да бъде постигнат този процент по този начин. Благодаря.